Общественият интерес е най-важен. Не е интереса на този, който първи е успял да се обади по телефона на кмета на града. Не е интереса на корпоративни структури, не е интереса на котараци, не е интереса на различни формирования, които се въртят и печелят от Столична община за сметка на столичани. Интереса на възможно най-голямата група хора. Търсенето на компромис между интересите на различни групи хора, без да се влияете от личния си интерес, било като политик, било като кмет, било като човек, който е решил да печели на гърба на Столична община. Най-важното, първото и единствено нещо, с което се съобразявам, е обществения интерес. Няма значение нищо друго, освен това дали това, което правим, е за доброто на София.